Здравейте, хора! Днес отново с мен Магдалена. Днес ще ви представя класацията от топ 25 игри, които всеки може да играе. Преди да започнем, избирайте се, абонирайте за канала ми, да оставите по един лайк и да ме последвате в TikTok. Пише се Маймун школа Магдалена Вълкова на български, с една черно-бяла снимка. Имам и Facebook Магдалена Вълкова, пак с една черно-бяла снимка, същата като в TikTok. Сега да започваме класацията. Номер едно е Криница или Жуменка, така. За всеки може да играе така, освен ако не сте сам. Значи няма как да играете, ако сте сам. Второто е гоненица. Да, започвам с по-простите и накрая по по-сложните. Ако не разбирате, я пишете в коментарите коя е вашата любима игра. Трето, замръзванка. Как се играе? Слагате си краката, както при криеницата. Всички излизат, един остава, той почва да гони другите, дава им преднина, примерно 5 или 10 секунди, в някои случаи може и 15, най-много 20. Дава им преднина, след което, когато хване един, трябва да го пази да не го отмразят другите, които още не са замразени. Накрая, който пръв го пипнат, или да, който пръв го пипнат, той гони другите. Четвърто, статуйки. Не знаете как се играе. Тази игра си измислихме една групичка деца от компанията ми. Трябва ни един купувач и един продавач. Купувач отива при продавача, а останалите деца са направили прямо някаква физиономия или някаква поза и така седят и не мърдат. Прямо ето така седят и не мърдат. Купувачът си избира статуите, купува ги. Продавачът осложнява нещата, примерно, ама те не се продават, ама дай да се договорим за цената и така. Накрая, във въображаемо мазе, притежателят на въпросните статуи ги затваря там. И когато тръгва да излезе, примерно, се чува лек кикут, той се връща и започва да ги оглежда, примерно, така да ги пипа по лицата, за да види дали мърдат. Когато той ляга да спи на въображаемото си легло, статуите започват да тропат и да го будят. И когато той вече заспива дълбоко и е сигурен, и са сигурни, че спада Бог, те се връщат в магазина. И когато въпросният притежател на статуите се събуди, вижда, че ги няма и отива до магазина да купи нови. Но той вижда същите статуи, които е купил в магазина. И започва един луд скандал с продавачът, защо му е откраднал статуите, като му ги е продал и му е взел парите и така. Пета. Скача на въже. Всеки може да скача на въже, но който не може, жалко. Шесто, роза, бе роза. Това е игра с въже. Двамата, които въртат въжето, пеят. Роза, бе роза, мак, къща, крем, ванилия, бадем. И така продължава, докато този, който скача, не се спъне във въжето. Примерно, ако се спъне на бадем, значи той остава бадем в играта и така, докато всички не вземат своите персонажи, своите роли в играта и така почват да играят на смени, да въртат въжето, да скачат примерно на един крак и така се среди предизвикателство. Седем, дама. Не такава дама, като шах, защото има такива, да се мете събър, такава рисувана с тебешири или с тухла, но в повечето случаи не се получава. Осмо, кобра с кобра. Това също е като статуйките, но по-различно вече, доста по-различно. Между статуйки и замръзванки. И замръзванка. Пак един човек остава, дава си 10-те пръсти или колкото са играчите. Ако са повече, не знам. Тегват си едно въженце, примерно 5 или 10 крачки, макс 15. И този, който си е дал пръстите,
Изговаря пет неща с буквата К, например, кола, количка за бебе, кисело мляко, кашкавал, котка и каза кобра с кобра накрая. Шестото трябва да е кобра с кобра. И започва да такова да гони и другите. Хваща един и трябва да го пази, другите да не го освободят. Който пети хване. Да, защото пет неща изговаря с К. Който пети хване, той е кобърта. Девето, счупен телефон. Няма да обяснявам как се играе, защото ще оставим много дълго видеото. Знаете как се играе. Десето, подаръци. Също знаете как се играе, затова няма да пояснявам. 11. Волейбол. Да, той е спорт, но става и за игра. Който не може да играе, лесно може да се научи. Може да играете на госпожа по волейбол, матч по волейбол, гейм по-точно. Така. 12-то съдже. Как се играе? Ами, трябва ви една топка и всички се редат по големина или по азбучен ред. Както и да е. Излиза един пет, който е консул и когато ви... Ако искате това, което е казал, примерно, къде се родиш, ти се родиш в болницата. Ако искаш да се родиш в болницата, хващаш топката. Ако не искаш, отблъскваш топката. Ако каже, примерно, ти се родиш в туалетната и ти отблъснеш, и после каже Съдже, и пак отблъснеш, значи де-факто се родиш в това, което е казал преди да каже Съдже. Ако хванеш Съдже, значи казваш къде искаш да се родиш, как се казваш и така. И така, примерно, къде се родиш, как се казваш, на колко години ще бъдеш, на коя дата се родиш, кой месец, каква зодия ще бъдеш и така. И така, докато вече не се спомниш, и не ти казват къде ще те погребат и кой ще бъде на погребението ти. Една задължава град село. На повечето хора, ако не знаят как се играе, питайте по-възрастните хора от вас. Но ако и те не знаят, влезте в интернет и вижте. Няма да пояснявам, защото това ще бъде за някой друг път. Че семейство. Знаете как се играе на семейство. Майка, баща, дядо, баба, леля и така. 15-то. Една педи от земята. За тези, които не знаят как се играе, или питайте родителите си, или изгледайте цялото клипче до край, защото имаме една изненада. О май гад. Не, Че повече чак. не го снимаш. И... А как се играе, как се играе? Чакайте си 5 минута. Да, един човек като при клиницата и при кобра с кобра и при замръзванката. Един човек остава и той трябва да каже 1, 2, 3, 1, 5 от земята. И когато почне да гони хората, трябва да се качи на разстояние, което има повече от 1, 5 от земята. Примерно на бордюра или на довара на някоя къща или на оградата. Както и да е, или на пейката, или на някое дърво. И когато каже 1, 5 от земята, спри, и вие трябва да сте на земята вече. И трябва да бягате от него, защото ако ви хване, вие се превръщате в този, който гони. Тези, които са се качили на по-голямо разстояние от 1 педя от земята, които не са на земята, не могат, този, който ги гони, не може да ги хване. Но тези, които още не са, които още са на земята, той може да ги гони и да ги хване. Ще знаят народна топка. Знаете как се играе? Двама консули, другите трябва да се пазят. Има два вида народна топка. Народна топка обикновена. И народна топка с магийки. Знаете как се играе с магийки? Няма да пояснявам. 17. Номер 17. Паяк и мухички. За тези, които не знаят как се играе, един човек се разпъва на кръст като паяк на пайжина и мухичките правят дзз, дзз, дзз. Когато паяка каже стоп, те трябва да са в тази поза, която се стане. Той може да ги мести, но те да не мърдат. Могат да мърдат само устата си, когато искат да кажат нещо, но не могат да... Трябва първо да направят така, тайм-аут, и да местят очите си, извинявам се. Тоест да мигат и да дишат. И който не, примерно, мръдне или не на тази поза, която са го оставили, също така паяка може да им пипа очите, устата, и прави да си бъркат носа, което не е за препоръчване.
който примерно падне или си засмее на глас, или не е в тази поза, в която го е поставил паякът, паяка го изяжда и той изгаря, докато не остане един, който ще бъде следващия паяк. Осма, сляпа баба, знаете как се играе, някой се връзва нещо на уши, на очите, извинявам се, на очите и почва да търси другите сляпи. 17. Момичета, момчета, всичко по света. Не знаете как се играе, тази игра се измислих. Или пък има такава, не знам, пишете в коментарите. Редите се в кръг, взимате една топка и започвате, като казвате, примерно, предмет, име, държава, град или животно с първата буква от името си. И след това може да казвате всякакви думи с каквато дума искате. Но имате право само на 5 секунди. Така, малко е сложничка, но... 20. Лагер. Знаете как се играе на лагер, ако не ви се прави нищо. Пръчки, варзопи, за да може да завръвате, правите си палатки, редите си, правите си като огнище. И така, палите си огън лятно време, разказвате си лагерни истории, печете си маршмело. Пият ми се маршмело с шоколад и бисквит. 21. Госпожа и ученици, знаете как госпожата каза, правите това, колко е 2 плюс 1, колко е 7 по 5 и такива неща. А учениците трябва да се правят направо на маймуни, което е много забавно. Госпожата трябва да ги усмирява, да им дава наказания. Най-забавно е, когато играете на физическо. На 22 рисунки. Знаете как се играе на рисунки, но за тези, които не знаят, сега ще разберат. Взимате една дъска и един маркер, който ще трябва. Ако нямате, взимате на листчето от тетрадка. И рисувате нещо, и други трябва да познаят какво е. Който познае първи, излиза той да нарисува нещо, и други трябва да познаят. И така, сред работи. 23. Познай действието или професията. Един излиза отпред по азбучен ред или по големина, или от най-малкия до най-големия, или обратно. Излиза и прави примерно нещо. Примерно е така. И другите трябва да познаят какво прави. Който първ каже какво прави, примерно копае, защото той наистина копае, той излиза да имитира нещо. Така. 24. Истина, предизвикателство, процент, риск или пожар. Да, това всеки може да го играе. 25. Призрак. За тези, които не знаят как се играе. Всички броят както на криеницата. Един остава, той ще е призракът. И обикалям. И трябва... И когато хване някой, примерно, и той вече се спомине и стане призрак, първо е болен си, после си на... В болница, после си на легло, накрая си в кома, накрая умираш, погреба, накрая си скелет, накрая си дух. 7 неща са, запомнете ги, или когато си ги спомняте, се сетете за моя клип. И така, и когато стане някой призрак, примерно има два призрака, първия и втория призрак, и те помагат на първия призрак да хване другите. Който стане последен, той вече окончателно е призрак. И за награда, т.е. не награда ми, изненада, бонус. 26-то, измислете своя игра и пишете долу в коментарите каква е тя и коя игра най-много ви харесва. И коя сте играли. Благодаря, че видяхте. Аз съм Магдалена. Не забравяйте да се абонирате, да оставите лайк на това видео и обичам ви. Чао!